Наясно съм, господин Инквизо, Инквизо. да, с вашите постижения като, нали, стратег и дипломат, но искам да ви кажа, че вашите методи не съвпадат с моите възгледи. Аз съм човек на мира, нали, както сме тук сме се събрали за да говорим по дипломатически причини, нали, като бели хора, но, нали, случки показват, че вие сте доста голям агресор. 5 перфектни коня. С 5 пъти базова екипировка, дами и господа. От Фокси фермерката ни ги е оставила 5 перфектни коня и основни принадлежности от Фокси. Следователно трябва да изнеса тези 32 диамантени блока. Обаче преди това имаме да свършим определена работа. Имаме да намерим цветята, които лахо някъде им е ба майката. Тоест да разбирам, че цветя нямаме. Тоест да разбирам, че трябва да отида да си събера. Няма проблем, тук е блато. Тук има много цветя. Така че сега аз ще бъда един перфектен, неразрушителен човек за околната среда и ще си събера 5 еднакви цветя, с които да оцветя броните на конете в светло-синьо. Надявам се. Естествено, че като ги търся, няма да ги има. Как искате да кръстим конете, чат? Слушам идеи. Искате ли да продължим да спазваме конвенцията за спътници от Слънчевата система? Май е най-добре да ги кръстим на спътници в Слънчевата система. Даже можем да ги кръстим на спътници на Сатурн, си мисля. Искате ли да ги кръстим на спътници на Сатурн? Тъй като имаме Титан, Тритон е спътник на Уран обаче. Даже на Нептун, не на Уран. Най-големият спътник на Уран се казва Титания. Май, не съм сигурен. Не знам спътници на Уран. Добре, ще ги кръстим на спътници на Сатурн. Само че аз не знам особено много имена на спътници на Сатурн, така че ще се допитам до интернет. Знам, че най-големите спътници на Сатурн са Титан, Рея и Дисномия, но нататък не ги знам. Енцелад също е от големите спътници на... Не, давай. Добре, чайте сега да видим. Тетис, Дион, Рея, Титан и Петус. Тоест, Дисномия дори не е на... Окей, добре. Тоест, мима си имаме Енцелад, Тетис, Дион, Рея и Петус. Тетис, Дион, Рея и Япетус. Япетус. Сега ще видим как се казват на български всичките. Енцелад, Тетида, Диона. Може би ще скипнем Диона. Рея и Япет. Тогава трябва да кръстим кон Мимас. Трябва да кръстим още един кон Мимас. В името на Мимас, а? За да изпуснем Диона. Пресли, защо не Ганимед? А броните, броните на навката. По принцип, лъка ми се казва, стария ми лък се казва Рея. Инструментите ми се казват Наф Инквизо. А пък тези ми брони са кръстени отгоре надолу по реда, в който са наредени Галилеевите луни. Йо, Европа, Ганимед и Калисто. Това са Галилеевите луни. Сега, второ нещо, което трябва да направим. От, ти да е добра кобилка. Тетида е добра кобилка. Няма да излагаме за сега броня. Имаме нова механика в сървъра. Първо ще си направим лодка. Няма да си направим лодка. Така, първо ще си направим лодка. Така, ето я, нашата лодка. След което ще си направим новата крафтинг рецепта, която е двигател за лодка. А, така, имаме нова крафтинг рецепта, двигател за лодка. Трябва да платим и след това ще отидем да картографираме. Следователно, за да картографираме, ще ни бъде от първа необходимост да си направим карти. Начина, по който си правим карти в Minecraft, като си направим ново Redstone и започнем да си правим компаси. Тоест, това ще отнеме малко време, защото компаси се правят трудно. Така, и имаме невероятните 9 стака компаси. Нали? Всичко е точно, което означава, че трябва да си направим 9 стака карти. Начинът, по който си правим 9 стака карти е с 72 стака шугаркинова. А, картографията в Майнкрафт е забавна. Сега, дори не знам дали имаме толкова шугаркейнове. Но, ще видим с какво разполагаме. Кой е тука? А, дедо Камене. О, дедо Камене. Дошъл си... Перфектно.
Да. Нося ти един подарък. Как да се каже, да? На мене? Да. Защо пък на мене? Виж, той ще е още когато направим от Анакин, ако не се лъжа, да. Премествам си нещата. Тук ли идваш? И това, ако... Моля? Тук ли идваш, или? Не, аз съм си в Меден Рудник, просто си премествам нещата там. И го намерих и съндъците, забравям тоя щит. И забелязах, че ти имаш някакви склонности към него, нали? Приятели сте си били, доколкото знам. Аз нямам никакви... Не, не съм завършал, никой не си. Мама ти да еба, просто кобила да еба. И мисля, че тоя щит е най-добре при теб да седи. Благодаря ти. Дай до камене. Разбрали, че ще се биеш за нас като наемник? Другия месец. Не, до цялата първо те разбирам. Ще се бием. Ще изсипем шлаката. Е така за спорта, буквално. Е така за спорта. Звучи интересно, да. Нямаш никакви проблеми. Но ако съм буден, гаранция, че ще съм тук. Айде, ще ги изсипем. Да, те ни обсаждат. Психопати. Сърбат ме ръцете малко. Айде, това е приказка. Добре, дел камене, отивам да го оставя при ценностите и правя много карти, добре. Защото 9 тона карти правя, бала си е майката. Мамо... Знаеш ли колко хартия е това? Аз имам в дървото доста хартия и в магазина. Ти, дедо камене, не виждаш ли отпред какво има, бе, дедо камене? Да, аз имам около една двойна ракла събран. Нема, без да звуча неуважителен, малко е това. Тук трябват 16 двойни ракли, така че се ги събираме периодично, няма как. И си правим компаси периодично. 4 тона железни... Не, имам целото желязо. И аз копам, не си само ти. Пробва ли хубавото чук? Не съм го правил още. Леко стоскан. Да, не съм го правил, но не мисля, че ще е толкова здрав, колко нали, нечупливост 3. По 3 на нечупливост 3. Не. Мисля, че не. Напротив, трябва да сметнеш математиката, дедо. Смятах и излиза, че едно към 5. Едно, ако струша 5, шанса е да поеми, нали, едно здраве, така да се каже, чука. Не би трябвало да е така. Би трябвало всеки да се наслагва на миналия. Възможно е. Ще го тествам, мисля да му сложа на самопоправка. Пробвай, ще бъде интересен експеримент. Да, искам да си експериментирам с него. Ще бъде интересен експеримент, дедо. С печката, която съм си направил, ще мога да го ремонтирам лесно. Аз работя в момента по големата карта, ето там. Къде е? Ето тука. Може да видиш какво се случва. Това е картография цялото място. Леко ще скъсаш. Врискате ще скъсаш. Уруцка работа, уруцка. Кожа трябва ли ми? Кожа не. Всъщност да. Точно кожа ни трябва. Буквално точно кожа ни трябва. Другите ги имаме. В магазина имам един малък съндък с кожа пълен догоре. Няма да ни трябва толкова много. Но благодаря. Толкото ви трябва, взимайте оттам направо. Той е затворен, така че... Добре. В Елиндор ли? Да, в Елиндор, в старата столица. Аз съм го затворил за печатане, но... Ще строим нова столица, разбрали? Не. Ще правим нова столица. Точно северно от Фелиндор на Еленорските земи. На Еленорския бряг. Нещо между Каменица и Фелиндор, но на север. Не, право на север от Фелиндор се пада. И ще има мост, който ще свързва столицата с най-североисточните части на острова Фелиндор. Ще бъде много добро. Супер, това звучи добре. Вие имате ли идея къде да се заселвате след това? Натам ще ходим направо. Полипус го поставиха като условие за да се включат в обединението на света, но и те са вече на наша страна. Ехе. И така дай до камене. Търкаля се, живота няма. Те нямат останали съюзници. Да, буквално единственото село, което не сме обединили в момента, което искаме да обединим е горно на надолнище, ама там не мога да засека Едмунд картографа. Ганю свещено също е често. Така ли? Не знаех, ще го потърса. Да, се видях с него, той ми... Чай само да взема още хартийка. Той ми докара някаква карта, която е правил на света, ама в най-дребния мащаб. Да, има такива, ама сега правим сериозните карти вече. Картата, аз му казах, че е малко... Нали, хубава е направена, обаче... Самите селища и селата са с различен цвят банери. Ей, това е лоша конвенция. Да.
Не знаеш кое какво е. Хубаво е да са еднакъв цвят, за да погледнеш от картата и да знаеш къде какво има веднага. Даже е важно, мене ако питаш. Mm. Добре, дедо камене. Мене... Отпътувам и аз. Абе, я те питам. Да? Ще ходиш към Меден рудник ли? Да, да, да. Ще минеш ли през Каменица? Да, на мен, но те мина пътя. Мога ли да те помоля една работа да ми помогнеш? Може. Трябва да занеса едни неща в Каменица и трябва да отида и да се върна. Дали може ти да ги занесеш? Ще те компенсирам за труда. Добре, да, да, ще отида на проблем. 32 диамантени блока трябва да дадеш на Фокси фермерката. Добре. Ти ми даде 33. Ресто нямам. Окей. Добре, дедо камене, благодаря ти много. Бъди жив и здрав и до нови срещи. И ти така, и ти така. Чао. Сега, предстои ни много, много сложен въпрос. Аз наистина отивам да картографирам. Следователно, наистина ми трябват тези неща. Както и блокове въглища, аз нямам много. Странно е, че няма много въглища, макар че тук имаме отвратително много въглища. Но ще ни трябва да задвижват лодката. Така че имам лодката има двигател вече, лодката има двигател вече, точно така. Тук имаме 25 гориво, което ни е двигателя за лодката. И това тук отива в кофата. Сега ние се качваме на новата кобилка Тетида и палим джапанките. Аз съм малумен. Не можем още да запалим джапанките, колкото и да ми се иска. Трябва да вземем картата, от която почваме. За да знаем какво картографираме. Много важно. Защото ако не знаем какво картографираме, какво ще картографираме? Така че сега ще излезем директно на пътя и се запътваме натам. Лодката в момента е малко по-бавна от Делфин. Но това е предостатъчно бързо. Въпросът е дали ще трябва въобще лодка. Той е малко тегъв за контрол. Кое бе? Лодката ли бе? А, колко е бърз Делфина? Делфина, ако имаш Depth Strider 3, мисля, че 26,75 метра в секунда. Обикновения Dolphin's Grace е 9,8 метра в секунда. Плюс 8,9 метра в секунда. Някаква формула за всяко ниво Depth Strider. Мисля, че лодката е 1,2 блока на тик. Което прави 24 метра в секунда. Само да покая бронята и слагам другата. Шукаритетен да дойде. Оборотен шук... А, ето го бе! А? Я ела. Вас чакахме. Сигурен съм. А, така. Надявам се, че вие сте почнали от юг. На, какво виж? От запад. Искаш ли? Чакай. Това не са единствените между другото. Mm-hmm. Огледай се. Тук имаше двечки. Ето тук една, тук втора. Това ти ги прави с Дълфин. Няма проблем. Ще ги минем, ще ги съберем. Какво са останали по една накрая? Това са пясъчни дюни, пясъчни дюни. Та карта ще ги седе живота. Няма страшно. Та, дайте сега да обсъдим важното нещо, което имаме да обсъждаме. Вие какво правите? Не. Лора. Да. Този с вас ли? Ще те зарадвам. Той е само... Синявайте, убивах малко време. С нас ли, но няма да прави проблеми. Заповядайте го. Аз съм дипломата, така че мога да разговарям от името на селото. Заповядайте на конферентната маса. Имате ли нужда от храна? И да имате, нямаме. Скъпи приятели, отгорно на надолнище. Важно е да отбележим и да започнем този разговор със следното. Нашата основна цел и единствен приоритет в момента е да обединим света. И да го обединим така както не е бил обединяван досега. Възнамеряваме да постигнем тази цел на всяка цена. Но основният инструмент, с който боравим, е дипломацията. Доказахме многократно, че ни бива в това да водим военни действия, дори когато числата са против нас, когато нашите врагове са много по-многобройни от нас. Невероятни тактици сме, а когато силите са равни, сме ненадминати на бойното поле. От такава гледна точка, вие сте последното село, което не е обединено. Бихте ли желали да проведем преговори за включване, за вашето включване, за вашата интеграция в новия обединен свят? Здравейте, здравейте. Извинявайте, но искам само да питам. Вие казахте, че сме единственото село, което не е обединено. Точно така. Какво става с Бисерово? Бисерово дойдоха, седнаха на масата и си тръгнахме приятели. А кога? Миналия месец. Кой е кодилца?
Крокодилци няма да бъдат обединени. Те ще останат изолирани на този остров, на който се намираме в момента. Та, нека генерал Свещено да говоря за дипломатическите отношения. Та, наясно съм, господин Инквизо. Да. С вашите постижения като, нали, стратег и дипломат. Но искам да ви кажа, че вашите методи не съвпадат с моите възгледи. Аз съм човек на мира, нали, както сме тук сме се събрали за да говорим по дипломатически причини, нали, като бели хора. Но нали случки показват, че вие сте доста голям агресор. В смисъл... Зависи от гледната точка, господин генерал. Зависи от гледната точка. Мога да ви гарантирам, че в двата случая, в които ни се наложи да водим военни действия, в които два случая нито един от нашите войници не загина и не падна, между другото, бяха случаи, в които дипломацията се провали. Въпреки всичките ни опити, това да не е така. Така е. Чувал съм много неща за вас. Разбира се, повечето са не хубави. И съм си изградил едно мнение от опитите на други хора, свързани с случки, които вие сте участвали в тях, нали? И мисля да се придържам доста към това мое мнение, създадено от другите преживявания на хората. Аз на вас лошо направил ли съм? Не, но сте направили лошо на наши съюзници. Кои? Разбирате, ами вечния пламък, Росенец или как се казваха, не знам. Ние сме съюзници всички тези села и до някаква степен сме участвали в... Но те вече са наши съюзници. Именно. Това е проблема. Така че... Не е по тяхна воля, съжалявам, че прекъсвам. Не е по тяхна воля. Такъв беше залога, така беше уговорката. Те отстояваха позицията си и бяха готови да умрат за нея, което е достойно за уважение. Достойно за достатъчно уважение да отидем на бойното поле като врагове и да се приберем вкъщи като приятели. Да, нека продължа. Казах, че имам изградено мнение за вашата личност от приказките на други хора. И съм склонен да им вярвам. Затова не мисля, че може да се разберем по дипломатически начин с вашето дело. Единственият начин според мен е блъсък. Може да се смеете, може да се смеете. Аз се смея на Едмунд. Така ли? Той е генерал, аз нямам дума. Да, Едмунд е човека, който не се интересува какво се случва с консула, само такова плава. Идва един в гърба, обратно във водата, на натиск от стрели. 5 пъти. Та Едмунд е доста доволен на това решение. Неговия боен дух мисля, че доста ще ви хареса. Аз не съм съгласен за никаква война, аз съм съгласен само за мир. Ами вижте, бъдете на едно мнение. Мисъл, Ганю, не знам дали се разбрах, но моята цел е само да си правя картите. Ганю. Каквото и да става дори в селото, буквално бих желал дори неутрална зона да бъде картографията. Едно да стана бездумен. Така е, разбирам, но в случая аз съм човека, който решава смисъл. Съжалявам, Едмунд. Знам, че искаш да си правиш картографията, нали? Тя е някакъв общ проект на всички картографи като цяло. Но просто самата личност на господин Инквизо не ми допада. Това може да е лично мнение за тебе. Мисля, ти да имаш нещо общо с него. Не, нещо. аз съм защото знам, че лично ти, Ганю, винаги имаш с някой нещо. Какво да се направи? Все пак трябва да търсим вината в другите. Господин Меридиан, не се притеснявайте. Той може да участва сам в битката. Та, не, странното е, че аз говорих това със седнат преди да дойдем, нали? Той ми каза съвсем други неща, но това вече е съвсем друга тема. Не съм съгласен, ама. Интересно. Тоест, вашето желание и окончателно решение е да не изслушате каква е нашата гледна точка и да се изправим едни срещу други на бойното поле. Ами да, мисля, че просто така ще спестим времето и на вас, и на вашите граждани, и на моите граждани. Всъщност да спестим времето най-много би било да си стиснем ръцете в момента. Тогава няма да стане забавен. Господин Свещенов. Искате ли да ви кажа честно какво ще се случи? Искам. Ще си тръгнете от тук, без да сме се разбрали нищо. След което ние ще започнем да строим новата столица. Ще обединим света. Ще ви изолираме заедно с крокодилци. И един по един вашите хора ще предпочитат да живеят в нормално функциониращо демократично общество и ще дойдат при нас и ще изостават вас. След което, когато останете сам, с принципите си и с вижданията си, и вие ще дойдете при нас по един или друг начин. Ми, нека така да бъде. Ако хората ми... Секунда. Секунда. Буквално правиш нещо, което е ненужно. Ела. Можете за едни 5 минути. Благодаря. Взех краставицата.
Не пак не. Господине, с бялата риза, вие сте Мартин Шолев, нали така? Да, засичали сме с вас. Да. Какво е вашето мнение? Относно? Кое? Това... Дипломатическите преговори между нашата села. Аз попитах и хората от моето село като цяло. Попитах ги дали са съгласни да се обединим с вас, защото трябва и те да знаят като цяло. За мен тяхното мнение има значение. И те категорично отказаха и казаха, че не искат да са с вас, защото всеки чува лоши неща за вас. Какво е населението на вашето село? 8 човека, 9, в зависимост от деня. Наблюдавахте ли битката за Росенец? Да, бях там. Какво беше мнението ви? Като цяло, да. Имаха някакъв шанс, ама консула падна. Заедно с 4 от неговите приближени. Така е. И аз съм, като се оглеждам, вие имате добра екипировка по принцип. Не, само до екипировката. Както и явно и планове, защото бях в вечния пламък, когато имаше някаква организирана обсада. И когато казаха просто всички си казаха тръгваме се. И после разбирам на следващия месец, че де-факто сте отишли. Което разбирам, че имате добри план, правите добри планове за обсада. Накарахме ги да ме тъкъкнат грешното нещо. И да вземат грешно решение. Да. Придържам се още към Ганю. Вие като... се обвинявате само към НАФ. Или имате нещо против НАФ. Явно. Хората поне имат аз с господин Инквизион. Обаче... Никога не съм са е така да седнем да си говорим. Обаче НАФ не управлява нашето село. Да, аз съм просто дипломата. Да, просто... Слушай, аз дори не съм воин. Да, но когато кажат, например, завладяха Росенец, не казват Мис Фортуна завладяха Росенец, казват Наф Инквизо завладя Росенец. Наф Инквизо не е завладял нищо. Това се чува. И да се разкажем, вие не се обединявате с Наф Инквизо, а с... Света. 3-4 села. Как 3-4 села, Лора? Само те останаха. Не знам колко села. Бесело са да. Добри отношения, така не? Са... Те са наши съюзници. Точно така. Същата покана, каквато имахте вие, имаха и те. Те пристигнаха тук късните дни на миналия месец. Обсъдихме нещата и стигнахме до консенсус. Защото аз преди това бях говорил с Август. Той мисля, че е консул за това село, почти съм сигурен. И той не беше съгласен за това. Затова се очудих по принцип. Той не беше съгласен по принцип да се обединява с... След което се изправи срещу нас на бойното поле. Така е. За което още по-учуден съм, че се е навил без никакви проблеми. Било му е платено. Аха, ясно. Нека да ги изчакаме какво ще решат. Разбира се. Двамата. Иначе как е? Вашето село? Винаги е много заето. Винаги е много заето. И работливи сме. Аз, доколкото виждам, поне от тук никой познат. Сига флекса пък ти. Така че... Виши бронята. Къде сме тръгнали? Да, екипиране сте, няма да лъжа. Както е казал един велик човек, цигани сме чуве. Ма верно. Цигани сме чуве. Инав. Инав. Цигани и слук. Тъй, господин Инквизо, Едмът не спя да ме разобеди. Така че все още съм на същото мнение. Разбирам. Все пак не се ли интересувате от това какво целим? Поне и слушай това. Добре, нека да чуя. Борим се за това да обединим света, за да дадем равни възможности и равни права на всички хора. Да отворим търговските пътища и да концентрираме населението към нещо конструктивно. Никой от нас не се бори за власт. Първата работа ще бъде да организираме честни, демократични избори. Защото, знаете ли, господин Свещенов, аз имах привилегията да живея в Фелиндор, когато Фелиндор беше работеща демокрация. Имах щастието да видя как в рамките на 10 месеца Фелиндор беше превърнат от място на анархия в едно подредено,
красиво място с едно работещо общество. Така че ние вярваме в демокрацията и вярваме в това хората да бъдат свободни. Хората да могат да решават сами. Да не се страхуват, че някой ще изсвири на вратата им. И ще каже, вие сте под обсада. Това е основният принцип, който ние изповядваме. И това е единствената цел, която ни интересува. Също така, абсолютно всеки един от нашите съюзници, с когото сме се разбрали по демократичен принцип, е поставил условия, които ние сме изпълнили, за да стане той наш съюзник. Ще ви дам пример. Полипус поискаха, когато света бъде обединен, нито Фелиндор, нито Еленория да бъде столица. Поискаха да се построи нова столица. Съгласихме се с това. Когато разговаряхме с Бисерово, те поискаха гаранции, които ние им дадохме и подплатихме с неща от първа необходимост за тях. И по този начин всички печелят. Разбирам, но първите месеци, когато започна цялата идея за този империализъм, ако мога така да го нарека. Не можете. Не можете, защото не е империализъм. Аз така го виждам. Вие сте свободен да го виждате както искате, но не е империализъм. Добре, той тръгна така. От много хора виждат се по улиците, понеже съм картограф. И всеки човек, който срещнах преди няколко месеца, нали, когато вече започнаха всички атаки на селата, казват, Наф идва, обсажда селото. А как те биха могли да го знаят това? Ами, не знам. Различни села, понеже, доколкото чух, сте обиколили половината, да не кажа всички села, с цел обсада. Това вярно ли? Не. Обиколих всички села с цел дипломация. Ами, и под всички така, села е, имам предвид Полипус, Чифлика, Вечния пламък. При вас идва ли съм? Ами, не. Ами, как тогава са всички села? Господин Свещено, вие лъжец ли сте? Не съм лъжец. Можете ли да ми дефинирате какво означава лъжа? Не. Умишлено въвеждане в заблуда. Умишлено казване на нещо, което знаете, че не е истина. При положение, че не съм идвал във вашето село, как бихте могли да кажете всички села? Защото от много села... Само с да или не? Излъгахте ли, като казахте всички села? Не мисля, че съм излъгал. Току-що ви обясних, че това да излъжете означава да кажете умишлено нещо, което знаете, че не е истина. И също така, вие знаете, че аз не съм идвал във вашето село. Добре, бе, да, тук сте прав. Прав. Окей. Okay. Но мога да дам пример с малко мъдо, малка каменица. Те са ни съюзници. Да. Никога не са били обсаждани. Но по какъв начин? Търговски преговори. Ами, доколкото говорих с Фокси фермерката, това не е било така. Вие сте дошли там и сте казали или сте под обсада, или ставате съюзници. Абсолютно сигурен съм, че тя го е казала така, но в действителност проведохме много подобен разговор на този, който водим в момента. Обяснихме целите, обяснихме намеренията си и им казахме, че на всяка цена ще се борим и ще умрем за това, в което вярваме. Същото, което казвам и на вас, не ви казвам, че ще ви обсъдим. Казвам ви, че по един или друг начин ние ще се борим за това, в което вярваме. Нищо повече. Тя може да го е чула по този начин и да ви го е преразказала по този начин. Но разговора, който водим в момента, е на практика същия с разговора, който водих и с тях. Ето, разбирате ли, хората постоянно говорят лъжи за мен. Лъжи. Абсолютни неистини, доказуеми неистини. Просто е проклетник. Тегне проклятие над мен, иска да кажа. Какво проклятие? Той е мистър Гру. Ние сме миньончетата. Значи, господин Свещенов, ще ви кажа, аз съм чувал за себе си, че съм тиранин, че съм диктатор. Господин Свещенов, знаете ли, че аз един мандат бях квестор и бях издигнат от народа. Не съм изпълнявал никаква друга длъжност в Фелиндор. Освен официален посланник на Фелиндор в Еленория. Това са единствените официални длъжности, които съм изпълнявал. Ой, половин мандат накрая бях съдя. Бях съдя за две дела. Отново въздигнат от народа. Кога е войната с крокодила, ти да питам? Другият месец, 22-я ден. Началото. Май. Добре. Става ли да проведем този разговор след войната? Не мога да поема такъв ангажимент. Не можете? Не. Като това по никакъв начин не е ултиматум. Просто има обстоятелства, които касаят тази война, с която вие не сте запознати. Не можете да поясните тези обстоятелства? Не мога, не. Те са част от нашата тактика. Та, господин Инквизов, както ви казах, не може да ме мръднете от моето мнение. Окей, добре. Няма проблем. Разбирам се. Слушам за картата.
Кърцето, която е 1:2. Така. Ние сме почнали някъде към 4-5 реда от Еленория, целият този остров и почти готов лава остров. Стана. Ау, вие не я правите на редове? Еленория правим на редове, но... Аз я правя така, че като погледнете номерата на картите, да знаете коя след коя. Аз се замислих за тази вода най-вече и не мисля, че най-оптималното нещо се картографира всяка една вода, като буквално 80% едно и също. Аз съм безкомпромисен картограф. Завършил съм Висшия институт по картография Капитан Компас. Той ме е научил така. Ме е важно да се вижда хубаво и ясно. Сега какво ще има там, естествено може да се картографира, ако ще има нещо там в незнайната вода. В някакъв момент може да се появи, знае ли човек, не знае, може да се появи арена там. На цоца всичките там. На цоца. Уискито, уискито! Та много бих искал да обединим усилия. А от сега ви казвам, картата ще бъде в Горна на Долнище, или беше свещено. Много лоша идея според мен картата да бъде там. На 50 метра като тиш далече от нея, тя вече не се вижда. Няма проблем с главата. Аз минах покрай там и ми се еба майката. Ако влезете в картографията, нали? Аз съм го тествал това многократно и дори като сте долу на пътя. Господин Меридиан, дори да се съгласи с вас, как аз бих могъл да отида там, когато вашият генерал ни обявява за персона нон грата, за врагове на света, за най-черните от черните, за най-злите зли. Ганио, ще съгласен поне картите да си останат настрани. В смисъл, това нещо е между картографите. Господин Едмунд, аз как бих могъл да се доверя? Сега, аз не съм човек, който тук ще седи като ученичка и ще иска гаранции. Опасявам се, че бихме могли да обединим усилията си по този проект. Едва когато нашите държави станат братски. Когато станат едно. Работата е там, че ние сме много напред в този проект. Да. Това, което видях, вие сте постигнали е много малко от това, което сме ние. И не дори не бързам с този проект. Дал съм го леко на заден план. Аз много бих искал да работя по моя, но уви, ангажиментите ми ме придърпват постоянно. Все не остава време. Трябваше да го правя с Архи, обаче. Архи? Архи, не ми е говорила. Аз казах на Дедо Боже да ти кажа, че ще правим същото. Ама, Севгас. Дедо Боже каза други неща, но не каза и това. Ай, не сме се разбрали. Тя Архи дори помогна за един ред от картата на Еленори. Аз се обучих на всичко, което знам. Добре, господа, съжалявам. Изглежда не може да намерим допирни точки на този етап. Уф. Това беше ми приятно, господин Инквизов. И на мен, господин Свещенов. Чай се, сега ще има ли някаква война или нещо, така не разбрах. Кога ще бъде? Не. Ние не сме варвари. Не сме империалисти. До нови срещи, приятели. До нови срещи. Какво пише тук? Откъде се слезеш? Само за писмото, което е било оставено, защо е в картографията. Едвам го намерих. Ми... Не знам, може би афинитет към картите, нямам идея. А, добре. Държаме. Дай, дай, дай. Дайте на дебелия. Дай, дай, дай. Дайте на дебелия.